Здравейте, аз съм Михаела. Днес съм тук до Бургаските езера с електромонтьорите на EVN, за да отвърна на още едно тяхно предизвикателство. Здравей, Михаела. Колегите ни казаха, че височините не те притесняват. Затова ти предлагаме да свършиш и малко работа, докато си горе. Супер, няма проблеми. Какво ще правим? Обичаш животните, нали? Да, разбира се. Сега можеш да направиш нещо хубаво за птиците. Ще ти покажем как се слагат защитни изолации на въздушна мрежа. Искаш ли да пробваш и ти? Да, супер. А защо по-точно ги слагате тези изолации? Стълбовете на мрежата са много удобни за птиците, особено когато искат да си починат. Но също така са и опасни за тях при директен контакт. Изолациите им дават достатъчно място както да кацнат, така и да разперват криле без проблем. Може да се каже, че с изолацията пазим както мрежата от птиците, така и птиците от мрежата. Колко често правите такива дейности? Подобни дейности се правят планирано всяка година. А какви птици спасявате? Всички прелетни, които минават през езерата. Много от тях са защитени. По други места спасяваме птици като царския орел, например. Знаеш ли, че в района на Сакар и Странджа преди 10 години имаше 24 двойки царски орли, а сега са вече над 40. Това е абсолютен рекорд за България. Наистина? Супер! Аз даже не знаех, че в България има такива орли. Още нещо правите ли? Да, вкопаваме и кабели под земята. Така е най-сигурно, че птица няма да кацне на мрежата. На някои стълбове на есен слагаме и повдигащи платформи за щъркелови гнезда, за да ги предпазим. О, аз толкова харесвам щъркели. Радвам се, че правите нещо и за тях. Браво, Михаела, много добре се справи. Момчета, със сигурност тази работа с изолациите за птици най-много ми хареса. Страхотно е да имаш професия, която е интересна и носи смисъл както за хората, така и за природата. Поздравявам ви! Избери работа с позитивен заряд. Стани електромонтьор в EVN. Кандидатствай на evn.bg.